Здравейте, аз съм Георги, а това шоу е Шаля Мама Муму. В този епизод ще участват Виви и аз. Аз ще участвам в две роли, а тя в две. В една. Сега да започваме епизода. Здравей, мамо, аз днес получих нещо шестица. Моля, дай пари. Не. Нали си разбрахме за 5 стотинки? 5. Поне ми дай пари да отида на кино с приятелката си. Откъде да ти намеря пари да заведеш приятелката ти на кино? Ами, поне ми дай за пари за зоопарка. Аз ще си платя за моя билет, а пък тя ще плати своя билет. Па нали ти казах, че работя само 12 часа? Моля ти се! Стигни се! Стигни се! Как смееш да ми... Шамар! Край с джорните! Махай се от главата ми! Марш! Може майка ми да не ми дава пари. Защо прави така? Нали се разбрахме? 5 стотинки е тарифата. Тя ми обеща. Как сме? Ще кажа на мама, че отивам в приятелката си, щом няма пари. Мамо, отивам у приятелката си. Давай! Марш от тук! Марш! Мамо! Втора роля. Какво четеш? Това азбука за незрели ли е? Не, това е вестник. Ох, ще препадна. Как можеш да четеш вестник? Той трябва цял 1 лев. Взех от почтата на съседи. Ой, добре, така става. Ето ти една златна гривна. Но това е фалшива златна гривна. Абе, как ще е струва цял 1 лев? Как не те е срам? Дай вечерята! Дай вечерята! Абе, откъде е, че взема тази вечеря? Аз да не си нарокли филер съпруга. Ти у кога работиш, а? Вечерта! Тогава? Къде са Прибирам парите? се много рано, зато и не ме виждаш. Къде са парите? Къде са парите, а? Кажи? Нали са? Сигурно са сигурно си купила с тях дрехи, рокли, поли, там чанчи. Нямаш тогава защо искаш вечера? Не, вярно. Вярно е. Вярно е. Присъй тук на другата ни пейка на верандата. Виж колко голям дом! Живея в този дом, а ти как си го купила? Щом нямаш пари? Добре, да разбирам, че живея в твоя дом, но как си купила този дом, а нямаш толкова пари? Дадох се всички пари, за да живеем в такава голяма къща. Какъв ти е проблема? Нямаме пари. Ти защо не ми купуваш рокли? Нали си ми мъж? Ами да, ама аз работя толкова много, че нямах време. И без това аз отивам у един приятел. Ето ти пълто. С мен ли ще ме взимаш? Не, просто ти изключи климатика на излизане. Мъже, толкова се тъпи. Това беше 9-ти епизод от Шаля Мама Муму. Очаквайте следващия епизод скоро. Чао!